И така, здравейте потребители на YouTube! Аз съм тук Crazy и днес ще ви покажа как да си сложите на Google тук картина. И аз наскоро го научих от един приятел, ето ви него. Благодаря, че ми го каза. Сега ще го добавя. Смисъл, благодаря му, че ми показа. Чакайте, че... Web магазин Chrome. Ето ги. Разбирате си и след това тук цъкачи безплатни, т.е. са боени с лаптомачи. Сега ще избера готино, ще го демонстрирам. Ето това. Сега гледайте. Виждате ли? Сега можете и на друго, може би на тази игра. Гледайте. Рейда само, немска. Вече виждате ли, як става? Нали? На Съединените американски щати. Какво ли се получи? Чакаме да разберем. Ето... American. Я да се избера едно, което може да се сложа. Ето това ми кефи. Firehorse. Така. Гледайте. Това ми кефи. Все пак аз съм фен на конете. Така, мисля, това беше за този клип. Ще има линк в описанието за тази техника. Супер, мани. И така, хора, това е за този клип. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа и айде, чао!